Преповдигната нормално. Най-после победихме, дигнахме високо главата и продължаваме напред. Работихме здраво през седмицата, изпълнихме тренерските указания. Играхме агресивно и показахме на Черно море, че отбора, който ще победи днес, сме ние. И не им давахме никакви шансове да си помислят, че могат да вземат нещо в София. За пореден път от няколко мача беше най-добре на терена. Намираш ли формата, която ти желаеш? Ами да, постепенно навлизам в форма. Благодаря на моите колеги. Те играят зад мен, помагат ми, както и аз им помагам. Без тях аз няма да съм това, което съм в момента. Вървим ръка за ръка и се надявам за напред да е все така. Не вкара гол, обаче изкара червен картон на централния защитник. Не вкара гол. Да, представя. Втория, да. Еми, това ми е работата, да разконцентрирам защитите на противникови отбори и да вкарам гола. Затова ми се плаща и затова ме е взел господин Стефанов тук да вкарам гола. Усеща ли се вече работата на Милен Радоканов в Соликаната? Има ли разлика с предишните треньори? Ами, вижте сега, не искам да говоря за предишния треньор. Докато беше Буки тук, също беше всичко наред, работихме добре. При Милен, господин Радоканов всичко е наред. Тренираме така, стиснахме се ръцете, имаше малък, нали, още в Ботев тези спекулации, където се говореше между нас. Всичко е наред, надявам се за напред всичко е наред. Повдигнато настроение ще ти е така Ами, ще отидеме, да, с предподигнато настроение, но да не си мислиме, че матч не е лек, все пак играем срещу шампиона, така че отиваме на 100% мобилизирани, пък ще видим какво ще се случи. Това, че са Разград, нищо не знае. След добрите игри мислиш ли за трансфер? Взимате ли? Не, фокусирал съм се тук да си върша работа на 100%, да вкарам гола, господин Стефанов реши, ще видим, че се научи.